В-Е-С... В-Е-С-И. В... Ели? Как е В? Казвам се Веси Деянова от фондация Meeting Points. Ние сме инициаторите на проект Unsilence, който цели да изпрати значими за глухата общност послания чрез съвременен стенопис в центъра на София. Стенописът е един кратък урок по жестов език, защото той изобразява жест, който е свързан с дума и това е заедно. Решихме да се обединим около думата заедно, която е всъщност ето този жеста. И всъщност това представлява стената ни. Като аз рисувам ръцете, които са нещо като кадри на самото движение. Как се започва отвън и се събират ръцете в центъра, а Косио ще напише надписа отгоре. Всъщност този стенопис е крайният продукт на серия от творчески работилници, които събират глухи и чуващи на едно място и чрез творчески процес всъщност се разгръщат тези важни послания. Думата заедно всъщност доста добре обединява това, което се случваше по време на работилниците, в рамките на които създавахме пространство за среща между глухи и чуващи. Там заедно присъствахме, заедно месихме хляб, заедно рисувахме, заедно споделяхме много лични неща и съответно заедно искаме да постигнем социална промяна по такъв начин, че всички групи да бъдат равнопоставени. Ние всъщност създадохме едно пространство, където гласът, изразен през жестове, също да бъде чут и това глухите хора да могат да споделят неща, които ги вълнуват, да разкажат повече за себе си, за твоята култура. Аз се казвам В-Е-С-И. Веси.
разполагайки стенописа с неговото послание в градската среда, ще продължим да осъществяваме мост и тунел дори, някаква връзка между хората, които го виждат и хората, които стоят зад създаването му.